Поредна акция за събиране на битови отпадъци с вредно влияние за околната среда ще се проведе във Варна. Целта е хората без риск да се освободят от опасната смет, като я предадат в мобилен пункт, който ще бъде разполаган на различни места в общината между 18 и 21 юли. Ще бъдат приемани лекарства с изтекал срок на годност, живачни термометри и живак, почистващи препарати, дезинфектанти, белина, препарати за растителна защита и борба с вредители, киселини, основи и реактиви, замърсени упаковки, съдържащи остатъци от или забърсени с опасни вещества, бои, политури и лакове, Праймери и разредители за боя, терпентин или пила. На 18 юли пункта ще приема отпадъци в район Приморски до обяд на пазар Чаталджа, а след това на спирка Марек след Евксиноград. На 19 юли до обяд ще бъде в района на пазара на улица Моряшка в Аспорухово, а след това на площад Свети Лавренти в район Одесос. На 20 юли опасни отпадъци ще се събират до обяд край блок 138 в район Младост, а след обяд срещу блок 302 в район Владислав Варненчик. На 21 юли между 9 и 14 часа пункта ще се намира пред сградата на община Варна. Идентична акция е предвидена да се проведе и през месец септември между 26 и 29, съобщават още от Общинската администрация.